Здравейте, YouTube! Добре дошли в новото видео на канала и в третия епизод от поредицата The Underdog, в която смятам да документирам моята подготовка за Arnold Classic 2022 тук в Англия. Сега, в днешното видео ще ви преведа през моята тренировка за дърпащи упражнения, като както предишното видео, докато тренирам, ще обяснявам защо изпълнявам определено упражнение и ще ви давам някой друг съвет от гледна точка на техника на изпълнение и като цяло върху какво да се фокусирате докато изпълнявате упражнението. Преди да отидем, ще ви дам един кратък апдейт за изминалата седмица. От гледна точка на сила всичко беше супер, прогресирах навсякъде в залата, всяка една тренировка, дори успях да добавя по един допълнителен сет на определени упражнения от определена подготовка и най-важното, успях от целият този стимул да се възстановя. От гледна точка на стрес нещата не бяха много добре, защото тези от вас, които следят нашия канал отдавна, знаят, че ние имаме котенце и за нещастие то почина. Доста трудно го преживяваме, дори в момента все още скърбим за него, но трябва да продължим напред. Това е. Така, от гледна точка на покачване на телесно тегло, значи държа 87 кг и 500 грама средно тегло за седмицата, което е с килограм отгоре на предишната първата седмица, за което супер много се радвам, но очаквам плато, очаквам скоро да стигна за 100. Точно заради това тази седмица плановете са да вдигна в тренировачен ден с 50 грама въглехидрата и да вдигна примото и мастерона да бъдат по 0,5 мг през ден. Това ще е като промяна, иначе всичко друго си остава, кардиото си остава и така. Без да ви бавя повече, да тръгнем към залата, ще се видим там, ще полавим, ще потренираме и най-важното ще извлечем адекватен тренировъчен стимул, за да постигнем хипертрофия. Пристигнахме, днес има по-малко хора. Първо ще направя загрявка обаче и ще чакам да се освободи място за тяга и отивам да правя тяга. Започвам първо с тяга, тъй като с нея тренирам цялата задна верига и после преминаваме към упражненията за гръб. Започвам с 60 кг да загрявам. Първо, как загрявам? Само с лостър, 60 кг, 100 кг, 140, 160, 180, 190 и вече на 200 имам работа. Като правя тяга имам малко повече загрявка, защото работя с тялото тяло. Искам да вгрея не само мускула и ставите, а и самото движение. Защото при тягата много голяма част от силата, която се произвежда, зависи от самата техника, която имаш. Една грешка, която направих, покажи ето към миша. Никога не оставайте разстояние между тежести. Защото това нещо ще ви попречи на техниката и на баланса. Затова по принцип винаги използвам щипки, ама сега мърдеш ще я сложи и това е грешка. Thank you.
Започвам първа работна серия. 205 кг са днес. Ще опитам шестица. По принцип, в пика на минали основен, направих 207 шестица. Супер! Но изгубих сила по време на крузинга. Затова сега се опитвам да се доближа до нея. Ако успея да се доближа до 207,5, т.е. ако не ти преодолея добре, съм супер доволен, защото това означава, че до още 2 седмици най-ново ще мога да си дигам 207,5 за 6 повторения и оттам нататък вече останалите 10 седмици само прогрес и нов стимул. Надявам се да се справя. Ще видим. Сега бек офсет 180, ще опитам десятка. Да си призная, 205 ми бяха доста трудни, но видях на видеото и си харесвам формата. Затова съм окей, следващия път 207,5 ще опитам четворка и, както казах, надявам се до края на мезото 207,5 да летат вече за 6. Да видим. Само че използвам прайм дръжки тук. Мерси на шефчето, че ги е взел. Малко фитнес и има с такива дръжки. Нали, с такова оборудване. Но в случай, че нямате такова оборудване, с обикновена дерък отладка може да постигнете същия резултат. Тук сега целта каква ми е? С тягата съм загрял хубаво късна позиция на латисимуса, защото при тягата натоварвам латисимуса изометрично. Сега, моята цел е да натоваря латисимуса в пълен обхват на движение, дълга средна къса позиция и по този начин, нали, с този вариант на вертикален пулдаун, мога да стигна хубаво до късата позиция на латисимуса. Един голям минус, който забелязвам при много бодибилдери, нищо, че за повечето от тях аз не съм достоен да ги коментирам, защото не съм 100 кг. Именно липсата на долна част на латисимуса. При малко упражнение можем да натоварим латисимуса в долната позиция. Точно за това избирам това упражнение. Темата. Вчера се постригнах и затова на главата имам пъпки, както казах, боря се с фоликулита.
Но знаете, че акнето за мен си запаза на маса. Просто без него не мога. Сега, три серии правим тук. Аз вече направих две работни. Две по 10, сега ми предстои една шестица тежка. Като се надявам да направя четворка също с две шестици. Защото миналия път беше шестица на 10 старти. Сега с това тежест търся четворка. Не бе има. Следващото упражнение е вертикален pull-down, това е мак грип, ще и да кажа прайм. Така, тук идеята ми е да натоваря повече горната част на латисимуса, средна е стегната позиция и да натоваря вече среден трапец, дали преминавам нагоре към гърба, среден трапец и ромбоиди. И задно рамо да имам. Да имам, сега ще кажа колко серии. Една, две, три серии имам тук. 8 и 2 десетки. Миналия път с 90 съм направил 5,5. Сега ще опитам 6, 7 или 8. Повторения, но забелязвам нещо. Мисля, че тягата много ми точи централната нервна система. И след като направя примерно тежката шестица, сега направих десятка. Миналата седмица на 188-ница сега направих десятка. В момента това, което целя, е да ретраквам и протраквам скапилата отново. Като в същото време мисля за това как движението започва с лактите навън и като стигна, нали, до най-дълбоката му позиция, опитвам да ретраквам отзад хубаво скапилата. Сега, за да ме разберете, ще си сваля тениската заради вас, за да ви покажа нагледно какво правя. Кратко включване, да, знам, приятели, и аз това си помислих, викам си, еба си, това моята кожа ли е, това акне ли е, но накарах сутринта Миша да снима едно хубаво видео на моя гръб, за да установиме, и тук ще го оставя да ви покажа, не акне това, това, което имам на гърба е, нали, капиляри, бенки, имам тук там някаква фъска, но най-важното е, че кожата ми е светла, по принцип, моята кожа е светла, и явно като се напомпам, примерно в случая като напомпам гърба, снабдявам много мускулите с кръв и съответно сякаш кожата ми прозира и затова целият гръб ми пламва и става червен. Странно явление наистина, но така се получава. Това е моята кожа, няма какво да направя по въпроса. Не случайно, като работех в щатите, мексиканците ми викаха Каспар, защото съм доста беличък. Та така. Thank you.
най-добрите приятели. По 1,25. Само тези от вас, които използват прогресивно претоварване, знаят колко са важни микротежести. Нали, като става въпрос за увеличаване на товара, знаем, че можем да прогресираме тренировъчни обеми по друг начин, чрез увеличаване на сериите, на повторенията, подобряване на техниката, браво Миша. Много добро включване от моя асистент с камера Мишел, последвайте в Инстаграм. Тука ще трябва да поработя върху техниката малко, защото нещо не ме изкупи толкова. Нали, нова тежест, нормално е, но сега не съм правил с такъв товар. Но сигурно следващия път фокусът ще бъде да оправя техниката, за да мога тогава чак да вдигам тежеста, защото не е важно да вдигаме тежеста само за да трупаме тежест на уреда, а е важно, нали, да прогресираме с правилно темпо, с правилна техника и да създаваме адекватен тренировъчен стимул. Това е идеята, приятели. Не просто да трупаме килограми. А между другото, тук някой от вас може да се чуе защо използвам толкова лека тежест. Предполагам, че и на други места има така Hammer Strength машина. Използвам нарочно по-малко тежести, за да се фокусирам изцяло върху движението на скапилата. Да мога да ретраквам хубаво скапилата и да протраквам, съответно да имам, нали, по-добро, да тренирам по-добре средния трапец и долния и горния, разбира се. Между другото, това е добър съвет за тези от вас, които имат така доминиращи ръце, а пък не могат да се подобрят от остана гърба. И научете се да... Твоите ръце са много доминиращи. Да, моите не са. Научете се да протраквате и ретраквате скапилата. Или с други думи, ако не знаете какво е скапила бол, нали, това са вашите лопатки. Това е последната серия на това упражнение, която е изцяло за метаболитна работа. Слагам лека тежест, която по принцип ми е, да речем, при 10 реп макс ми е 5-6 RP и се опитвам да направя до отказ. Като след като свърша с пълен обхват на движение, продължавам с частичен. Затова ще трябва пак да се облека, за да ви покажа. И това ще направим. За гръб, приятели, Cyber Sumi Lateral C Dead Roll. Много вътре машина, много добре на това, в смисъл, по много хубав пъргъл можеш да натовариш. Даже с цяло гърба и това се прави достранно, защото имам по-добър фокус така върху едната страна на гърба и върху другата съответно. И като се опитам да стигна до пълна контракция на латисимус, успявам най-добре така. Тук имам също една такава серия за метаболитна работа, която правя. Иначе имам само две работни серии. След това имам упражнения за бицепс и за странично рамо. Това е. Тук
Може би се чудите защо правя адукция на торса. Това е за да мога да вкарам по-хубаво лакътя по-близо до торса. Защото в момента, нали, не се е тукам, че съм много здрав, но като си V-образен, виж къде идва рамото ми. И в случая, за да мине по-хубаво лакътя до торса, трябва да направя адукция, за да мога да стигна до хубава контракция на латисимус. Последна серия. Така, започвам с бицепса. Започвам с Bayesian Curl, защото искам да натоваря бицепса първо в раменна екстензия. Знаем, бицепса е вертикулярен мускул, това ще да го натварваме и в екстензия, и в флексия. В случая започвам първо в екстензия, после ще мина на Hercules Curl и ще го натоварвам в флексия. Започвам с Bayesian, като знаете, кабели, по-добра оптимална сила на съпротивление имаме. Т.е. няма мъртва точка, всичко се получава идеално, всичко влиза в мускула. Започвам с по-голям реп рейндж, 12-13, 10-12, защото до сега прави гръб, но като прави гръб, изолирам хубаво бицепса и сега просто трябва да загрея малко по-добре лакътната става. Рамената е файн. Рамената е добре, ама лакътната не. Тази машина е на Tamar Strand, много хубава. МТС бицепска. Аз се наричам Херкулес. Защото можеш да си сетъпнеш на същото нещо на кросовър, нали, като сложиш ръката така на по-високо и да сгъваш. Отново да имаш раменна флексия и да сгъваш. Сега в момента, като тренирам, ще тренирам повече къста позиция на децата. Нещо, което много често се изпуска от трениращите, защото повечето правят дъмбели. Защо? Там не снимаш да. Повечето правят дъмбели и сгъване на бицеп с криво лошо. Машинка е много. Ето ви нещо интересно. По принцип съм десничар. Десничар има да прави, но се тая. Но с лявата ръка имам повече сила на някои упражнения за бицепс. Сега, след това упражнение имам странично рамо на машина, но няма да го снимам. Направо ще снимам вкъщи, защото първо ще стана много... И аз си изнервя. Да, много пълно. Миша се изнервя. И ми разваля тренировка. Какво? Базика се. Добре, базика се. Аре. Газ. Ще видим вкъщи.